трябва да се проведе конкурс. До сега, може би залата не знаете, трябва да знаете някои интересни подробности. Същите господа, които са в момента, плащат под 7 лева и 20 стотинки на месец. 85 лева на година. Сега, малко трябва да знаете истината. Свърши срока от 10 години. Че не мога да гледам, бе. Решихме, за да има прозрачност, както ви обеща госпожа Ставър, както аз многократно съм ви обещавал, да излезе това място на търг, да може всеки един от вас да си яви, да си поставя лодката или бунгало. Добре, какво лошо има господина до вратата да иска и той да има там барака, а не определени хора? А защо да не го допуснем него на търг? Защо да не допуснем всеки един да участва? Да, така е. Така е. Човекът ще може да бъде хора от Българево. Какво лошо има и други хора да бъдат на търг? От Българево. Какво лошо има? Така. И понеже е изтекал 10 годишния срок, ще има търг, на който всеки един от вас може да се яви. Именно ще ви кажа една тайна, която вие не я знаете. Преди 10 дни срещна госпожа Ставрева и каза: роднина ли ти еди кой си служител в община? Тя ме попита защо. Не да се спомня. Защото в конкурсните обяви във вестник Факел са променени. Госпожа Ставрева имаше честта да ми отговори, каза ми така: не са ми роднини и да са ми роднини, щом са нарушили правилата, ще си получат заслуженото. Конкурсът е безспрян, така е. Пред вас го казвам. Това е във връзка с Зеленка. Ще има конкурс, не знам точно кога е датата. За абсолютно същата дейност, както до сега. Някой да е казал, че ще дойдат от София рибари. Така. Значи, искате да продължават 10 човека и другите ви 500 да не може да стъпите там. И 500. В условия на търг цената няма да стигне 85 лева, аз се надявам, че ще стигне и може би годишна няколко хиляди лева. Как? Като за определени хора го пазим някакви още 10 години. Да. Трети мандат съм благодарение на вас тук. Не съм някой да ме е назначил. Вие ми избрахте. Аз ви защитавам интереси. Аз не работя за вас. Моля се, махни се оттам, бе. Във връзка, понеже с недомлъвки говорите, никой от вас няма да каже като мен нещата с истинските ни. Айде, кажи ги. Думи. Говорите за определени хора, за колисни играчи, че искат да ви вземат болата, дълбока зеленка или калятра. Хора, кой прави заменките с този човек? Той на първия ред. Кой направи заменките? Станете, попитайте, че със същия икономически субект господин Цоня прави заменка. И сега се стигна до положение, че същия човек ще ви завладее и Българево, и Шаба, и Добродола. На калятра заменката с областта направите господин Иван Иванов. Кой направи заменката? Хора от Българево, знаете ли колко месеца? Госпожата от 24 часа. Попитайте, като отивате за калятра, има 2 изляти бетона. Кой ги изля тия бетони? Тия хора тогава някой чули им гласа? Станало, сам става, тук не може да става. Госпожата от 24 часа, попитайте, как се появиха едни бетонни плочи там? Кой разреши? Давам ви пример за селището на село Българево. Не, те си ги връщат, аз ви давам отговор. Във връзка с
с болата, във връзка с Калиакра, трябва да знаете още с назначаването, с стъпването в длъжност на госпожа Ставрева и госпожа Илиева съм имал изключително тежки разговори. Има хора в залата, които са присъствали. Аз съм се държал не грубо, изключително арогантно с госпожа Ставрева, за което се извинявам. Присъствахте на срещата. Извинявам се сега, че така съм се държал да защитавам вашите интереси. Някой знае ли, че 2 пъти ходих до Министерство на културата, господин Радиш ли е? Водил съм остри разговори с госпожа Илиева, остри разговори с госпожа Ставрева. Не съм спрял и вие ми казвате сега, че едва ли не вие сте ме изправили и аз не си върша работа. Ми не е така. Ами за да решим този проблем, който се е появил. Вие разбирате ли? Нито болата, нито Калиакра не са общинска собственост. Само Зеленка е общинска собственост. За нея можем да отговорим. Ето за той ще. Защото 10 годишния срок е свършил. Трябва да се направи търг. Какво да направи? Търга да бъде само за рибари. За рибари с лодки трябва да бъде търга. В връзка с Калиакра. Моля малко за тишина да се слушаме. Моля малко за тишина. Задайте ме въпроси да отговарям. Пламене, моля за тишина, ако искате да се чуваме, за да се случат нещата. Чакай малко. Каквото и решение да вземе залата, каквото и да реши, аз съм получил мандат с вашите гласове и аз лично заставам с подписа си и на първата редица и ще съдействам да се решат тия 2 проблема.